Скъпи приятели, хората, които се впускат в следващата категория, почти никога нямат верен ход. Причината е, че винаги има фен, който знае повече от тях. Привърженик, който е чел повече, по-подготвен, или пък зрител или слушател, който не е съгласен с нещо, което хората от коментаторите казват. Да си спортен коментатор, с когото всички са съгласни, е горе-долу като да оцелиш шестица от тотото. Шанса не е много голям, но пък именно това прави този жанр толкова хубав за всички нас. Да видим кой се е доближил до шестицата. Наричат я красивото лице на спортната журналистика. Качествата на Моника Симеонова обаче далеч не се ограничават до чарей. Самата тя, бивша гимнастичка, сега коментира с плам и обич всичко случващо се на килима за зрителите пред малкия екран. Добър вечер, започват спортните новини на Българската национална телевизия. С общо 5 медала България завърши световното първенство по художествена гимнастика в Рио де Жанейро. На финалите вчера Стиляна Николова спечели още 3 медала. Със своите над 50 часа преки включвания и репортажи от най-големите спортни форуми, Моника достигна до всеки един любител на красивия ни спорт. След истински коментаторски подвиг по време на световното първенство в Рио тази година и чудесен подбор на технически анализатори, Моника Симеонова заслужено печели в категория коментар на приз Вера Маринова 2025. Аплодисменти за очарователната Моника Симеонова, чиито коментаторски маратон по големите първенства затвърди професионализма и отдадеността и към гимнастиката. Вера Маринова ще връчи специалната диплома, подаръците от Федерацията ще връчи генералния секретар госпожа Русина Атанасова. Също така специални подаръци ще има и от СЛС, изключителният представител на водещи световни марки в областта на зимните и летните спортове, сред които тенис, гимнастика, туристическа екипировка и дрехи за свободното време. СЛС официален представител на Фреди и партньор на Федерацията по художествена гимнастика. Сами разбирате, че Моника е това, което аз бях в продължение на близо четвърт век. И не знам откъде да почна и как да свърша, за да ви кажа какво точно представлява това да работиш като коментатор в национална телевизия, при положение, че тази телевизия е само една, освен ако няма някой екип, както вече споменах, прикрити пловдивчани да чакат за интервюта, но коментарът е нещо, което изисква подготовка. Тя не свършва цял живот. Иска хладнокръвие, защото не знаеш дали линията ще бъде наред, дали в София няма да има звук или няма да има картина. Едно от нещата, с които Моника успя да преплува през този океан и да се съхрани в това цунами през годината с поне 5 големи събития, които БНТ отрази. Моята телевизия, телевизията майка. Тук има няколко души, с които аз съм работила пред микрофона по коридорите, тичайки с рулони от по 5 килограма. Искам да кажа, че всичките в случая за тази година Моника заслужи тази награда и защото подбра най-точните хора за технически анализатори. Николай Боев, Силвия Митева и Мария Кънчева. Защото художествената гимнастика към днешния ден е нещо, което хората не разбират. Тя до толкова се усложни, до толкова се доближава до този век на информация, дигитализация, че се радвам за устрема на Българската федерация по художествена гимнастика да запази артистичното в нея.
През тази година вече споменахме 50 часа, близо 50 часа на Българската национална телевизия, преки предавания на запис и освен това бенефис на Боряна Калейн, който държа тук да припомня, подготви като сценарий Флорина Иванова, някъде скрита във ъглите, аплодисменти. Флорина е основната фигура и в подготовката на тази вечер, а на всичкото отгоре млада майка. Нейният син Борис беше кръстен тази сутрин. Да. Силни аплодисменти за Флорина Иванова. Така, сега само да кажа, че БНТ, моята телевизия, ви предложи и Зала на славата. Аз съм една великолепна поредица на младите надежди, която продължава. Мисля, че се излъчва по-често в канал 3 и Арена Спорт. Тук имаме представители на дирекция Спорт. Няма да споменавам техните имена, ще пропусна някой в своето вълнение. Колеги, благодаря ви, защото нямаше да има и тази вечер без подкрепата на всичките ми колеги. Телевизията е верижна реакция. Дори най-малката брънка да се скъса, ефекта не е същия. Благодаря ви от сърце. А сега Моника. Добър вечер и от мен. Да съм от тази страна на микрофона. Изключително вълнението в мен е огромно. Искам да благодаря първо на госпожа Вера Маринова за гласуваното доверие, да благодаря на Българска федерация по художествена гимнастика, госпожа Еляна Раева за тази инициатива, за тази невероятна награда. Отново доказахте как се прави, показахте го и диктувате темпото и показвате на федерацията у нас как трябва да работят. Художествената гимнастика е моята първа и най-голяма любов. Това е нещото, което ме движи да се развивам и в спортната журналистика. Състезанията, които съм гледала още от дете, ме запалиха да тренирам този невероятен спорт. Изградиха в мен един характер, който ми помага в живота. Може да не станеш голям шампион, но художествената гимнастика те учи на постоянство, на дисциплина, на това, че няма какво друго нещо да те пречупи, щом ти си преминал през залата по художествена гимнастика и можеш да издържиш на всичко. Да държа тази награда в ръцете си за мен е огромно удоволствие, привилегия, чест, но и отговорност. Сами разбирате, че коментара на художествена гимнастика не е никак лесен. Трябва да можеш да го направиш достъпен за хората, които не разбират от този спорт, но си мислят, че разбират. И за тези, които разбират от художествена гимнастика. Трябва да го предоставиш на един език, който да бъде достъпен за всички и да бъде интересен за всички. Нашите състезания са изключително дълги, изключително натоварени, но пък и интересни. Особено в новия олимпийски правилник, който имаме, до последно може да не знаеш кой ще бъде големия победител. Имах честта и привилегията да коментирам най-големите събития тази година. Европейското първенство, Световното първенство, Световната купа по художествена гимнастика в София, която организираме, и Световното първенство за девойки. На всяко едно състезание България беше сред водещите държави, а за мен като коментатор това е изключителна чест и гордост. Винаги така сред колегите, когато си говорим в международен аспект, аз съм с едни гърди напред, защото представям България и нашите момичета са най-добрите. Искам да поздравя всички треньори, които са в залите, които възпитават тези момичета, които ги подготвят до националните отбори, на треньорите от националния отбор, че правите тези шампиони, защото за нас като любители, като зрители да гледаме българска художествена гимнастика е едно нещо като магия, невероятно. На Вера още веднъж да благодаря за признанието. Тази година имах възможност да коментирам Световното първенство за девойки с нея. За мен това беше
може би избъдната мечта, да я видя как стои зад микрофона, как се подготвя, как коментира, как тръпне зад всяко едно съчетание и заедно с нея имахме възможността да коментираме златния медал на Магдалена Вълкова на обръч, световната титла, която тя ни донесе за България. Разбира се, прекрасните момичета на Кристина и на Жани, които също спечелиха абсолютна световна титла в София, ансамбълът ни девойки. И пред всички вас мога да заявя отговорно, че това, което правя, го правя с огромно сърце, любов към художествената гимнастика и ще продължавам да се развивам и да ви карам да се чувствате горди. Не на последно място искам да благодаря и на колегите ми от Българска национална телевизия за гласуваното доверие и за подкрепата. Художествената гимнастика винаги присъства в нашите емисии, винаги има място за художествена гимнастика и също тук е момента да кажа, че никога пък не ни е било отказано интервю от Федерацията по гимнастика. За нас е отговорност, чест и привилегия да бъдем до тези момичета, да ги подкрепяме и да съпреживяваме тяхните успехи. Още веднъж ви благодаря. Победителят в категория коментар Моника Симеонова.